Столична община ще разшири мрежата от контейнери за разделно събиране на отпадъци на територията на София. Това заяви кметът Йорданка Фандъкова по време на откриването на нова мощност за разделно събиране на отпадъци. Следващия месец предстои да внеса в Столичния общински съвет концепцията за обявяване на новата процедура за сключване на договори за разделно събиране на отпадъци в града. Екопарк в момента е един от изпълнителите и работи много, много, много сериозно. В тази нова процедура залагаме много важен критерий – увеличение на броя на контейнерите на територията на цялата Столична община. Към момента столицата преработва 84% от отпадъците си, посочи Фандъкова. Целта обаче е увеличение на този процент. Днес преработваме и рециклираме 84% от отпадъците и депонираме само 16%. Нашата цел е с разширяване на системата за разделно събиране на отпадъците и изграждане на последния етап от оползотворяването на отпадъци чрез термична обработка, да постигнем максимум 10% депониране, а имаме амбициите да сведем този процент до много-много по-малък. При осъществяването на новата обществена поръчка за контейнери за разделно събиране на отпадъци се предвижда и обособяване на такива за текстил, добави още столичният градоначалник.